такива спидранове, някакви клипчета и гледах, че някакви записвали запис от камерите и това им се зачита като такова. Ма не знам с кой бутон, Като но нещо им луки, се нали? зачита. Да, и с микрофон нещо, с Да. такъв запис. Може. Аз един път бях записал 3 пъти едно и също нещо върт. Защото и как са препакли нещо с тесен бутон или... Трябва да дигнем Не, да не. вземем по-яки EMF, брат. Да, той на кой Той 18 е трябва? 18, да. Не, Другите са 27, другите някакъв да ги вземем и друг фенер, брат. Да. И друг UF. А, двете. UF Light. UV Light. да ни кихна нещо. Не, пардя с безаслуга. Добавим някакви глупости, брат, и почваме, нали? Не. Добре. Трябва да накупя малко работки аз. Какви радки? Какви радки, викам какви радки. Едни работи. Добре. Едни закупуване работи. Дали бе? Едни, които се купуват. Вау. Мерси, ще ми кажа, брат. Може би с този саунд рекордър такова да се прави. Не знам, мион. Защото ги гледах, беше той на 60 левел саунд рекордъра. Alright, come on, let's go, bitch. Cobra. Come on, bitch. Сега нещо такова страйк или... Страйк ще има ли днеска или ще познаем един? Познаем, брат. Ми се цика и контра, искам по-късно премиера, ма брат. Нещо много тегава игра се играе, брат. Арена Breakout. Също аз казах, не се играе арена вече, омръзна много. Също, брат, купих си едни мега бруталните очила, маняк. Фицай се. Не спой да ги взема. Те са такива за синя светлина, брат, на Chrome Card. Много маника, брат, много добре. Ева. Скъпи ли са? Пентаграми? Чакай да снимам. Брат, купих такова нещо, как се казва. Свеща, ама то май не се пали, брат, със свеща. Не, с нещо друго се пали, брат. Я потърси в гуглето, да. Сега ще правя, това правя. Аз пак пуснах стрим, между другото. Да наследят. Какво беше това, кихналя, брат? Брат, вие като не ме го чуете, брат, че... че не мога да се справя. Тук намерих ръка. Кобра. Чакай. Ева. Къде си? Защо? Че само взема. Ей, тук е. Буквално зад тази врата на тази стая. Да. Мерси Сашу. Братанчето. Също нещо, което ни трябва, май, трябва ни лайтер, в смисъл запалка, брат. Не е игнайтър. Или там какво беше? Окей. Той на кой левел се взима? Никаква идея. Взема се звикс, че е един игнайтер. Да. Какво се прави това? Мимион! Коса на брат това? Брат, то нещо намерихте, не? Да, ръка. Крокодилска. Нямам нищо. Ето го. С какво? Как? С F. Добре, бягаме към мазето. Ники, вземи камерата, трябва да го снимаш. Окей, чакай само. Окей, не можех да взема. Има опс. Те беше така долу ли, бе, мой? Да! Намерихме местата всъщност. Кой има? Ghost Orb. Да. Не знам нещо покажеш такова, Не беше няма да е Ghost Orb, бе. Ще е било такова хантинг, бе. Дава някакви такива, да. Запалете го, брат, запалете цялата пентаграма. Долу, Круша, долу е игнайтера, вземи долу е игнайтера. Окей. Долу, вземи го. Че само... С F. Долу отворено, да. Към това. Бей, това е сърпа, брат. Това е бабата сърп. Идва. Това е сърпа. Идва към някой, не знам кой е така. Да, към мен. Не, майка идва. Круша, защо се крие за вратата, брат?
Убиха Не ли знам, го, мисля, бе? че директно чукли Добре във дошъл вратата. в клуба. Всичките... Пали? Защото си братрето. Пише... Бани. Пише... Ханто. Чай. Чай колко духа са, брат? 1, 2, 3... 3 по... Пак Ханто. Това е Малата брасна. най-агресивният маняк, бе. Вуй, тя бах ти бабата, маняк. Сашо, мъща. Идва, Сашо. Той се ебе. А не, това Идва, тук бе. че мислиш, че Аз си. съм. Добре, Кой това ще е е някакво... толкова кръстовен, нали? Това ще е демон, брат. И пъй някого... Май пей нещо, дето пей. Добре, бегай вече, спре. Може да бегаш. Ево та, брат. Ти Аз- нали пишеш на някои духове, че като такова от смисъл пеят, като преследователи. Не. Напротив, пиша. Значи... Така, аз пиша демон, брат. Боли ме фара. И да пише Деймон. Ти нямаш сайните. Тъй. Аз тръгвам. Правя Палермо Санчес, брат. Не. Няма да сме го. Не. Няма да е това, няма да е това. Няма да е това, знам, ама боли ме фара, брат. Не ми се Юра. обижда. Юрей, what the fuck, this guy is so angry. Окей, аз вече си пак. Нищо е първи път. Тъй. Нищо ето, първата игра винаги става тъй. Ай, кучета. Окей. Аре, кобра, Sorry for животно. waiting. Голяма Извинявам се, че жълтика си, голяма катючи си, брат, че ми и ти ето с някакъв... уважавам те, брат. И аз се... Респект, бе, искам да караш внимателно обаче. Ще се старая, брат, но ще се уча да не ми се Искам да кара. се пазиш, брат, трябва няма. Лекичко има Music Box, някой да снима. Където с мюзик. Ето го пилки. Къде ви чакай, Ето снимай. че... Това малкото ли е, бе? Аз не помня, че. Че съм? Медиа. Добре, къде го пуснем? Долу в мазето мая. Чакай. Да. О, ма някой да седи горе да види. Нямаше се горе. Кой е така го снимам? Брак, виж къде се скриеш. Не знам аз как се крия. Ти скрил ли се? Аха. И аз. Защо никой не му гледа в стаята къде е? Той ни хънтва между другото. Просто има музика. Ни хънтна. И я виса. Яви се, ама ни хънтна горе някъде трябва. Май не е горе. Горе го чува. Аз тук го чух нещо. Къде се е браснач кобра? В банята. Ето къде е метна, това е кобрата ме метна. Да се има други. Опа са бори нещо между другото. Кобра ти ли пусна компа така? О, Не съм. така. Коля. При мен да. Не се крушва врата точно. Пардя. Дайте на 8. Ама той всяка е в мазето ли там? Не. Горе в рисувалната стая. Окей. Хънтва. Дале? Не. Не. Drop 19 connection.
Добре, вземам камерата, някой Кобра, се кобра. обърне тук. Я се Да, обърни към чуй. мен. Я се обърни назад. Някой Да да вземе спомня. доц. Някой да вземе доц. Окей. Аз ще вземам доц. Не, няма да вземеш, тя взем доц. Окей, доц. Вземи кръст, вземи кръст. Окей. Аз взех. Книга някой Ето. вземе. Аз Аз взех ще също. го сложа. Окей, бе. Ми сега да го оставям ли толкова кръст? Не, вземи на други. Окей. Пише. Значи гост. Не мисля, че пише, брат. Да, е писала. Help me, please. Help me, or gay. Някакъв страхлив май. Я излезте. Я нагласи камерата, между другото, брат, как е удобно. Че, къде са от другото, не тук? Имаме фризинг. Има ли? Да. Значи Не, имаме... няма фризинг, бе. Не е Има. фризинг, бе. Как го има, като е над нулата? Падна. То буквално падна. Добре. Добре. Много... Дайте, бягайте от... Ето е, пада, Отваря ли? пада. Да, 0, видях. Значи има. Го. Има, да, фризинг има. Окей. О, някой ще говори, бе. Сега ще я говоря. Аха. По-добре и след сега да говоря аз. Чай да намесим камера. Аз заключих. На здраве. Мерси, брат. А, майка му ще еба. Яви се. Майка му ще еба. Къде сте вие, беше, бе, балгаза? Ми добре тичката. Ево. Бе, сте голем педерасия, ама някак. Няма хора, аз не бе. Ей, това ще ги направя. Ай, поне елате е така, поне елате е така. Окей, окей. ще- Ето. Аз съм в колата, брат. Еми да, това е жена си. Еми да. Не че нещо, ма на мен ми се живее. Опа! Да. По живот. Май хънтваме, не съм. Не, строят се, че А вратата затворена. идва кобра. Има голсторбова. Окей. Май. Или това не са голсторбова, не знам. Защото само на едната камера такова, брат. Се виждат. Още тук кобра. Да чу. Отваря врата, трябва да проверим. Спре. Бързо, трябва да проверим за fingerbrain. Не иде баре нито една врата, Ники, не иде баре нито една врата. Окей. Има? Какво има? Няма? А, няма, окей. По-зърпите тук. Тая няма. Върна някакви работи, брат. Малко агресивно. Има голсторбова. Тръгвайте. Ревенант. Слабо. Че? Момчета, аз се става 5 минути идвам. Малко радка имам. Гост офисър. Окей. Снимката добре. Achievement. Окей, Бен, yeah. Да, да пусна, да. 8 палеца, брат ми. Левел 16, брат ми. Браво. На Добре, 16 нищо не отключиш, между другото. Не, че то ви кой левел искате да стигнете, че там нещо апдейтвате.
isso aí, Santiano? Olha o que tem dentro da sua barriga, Edson. Você tá vendo o que é isso aí? O que é isso aí? Você vai fazer bolacha, Oscar? Olha o tamanho dessa... Autopsia. Okay, Luna. Masz czas. Dawaj łączek. Masz czas. Dawaj łączek. Autopsia. Autopsia. Okay, Luna. Masz czas. Dawaj łączek. Nov Sushi Bramsor Burgas. Com sushi tempero. Бар, на който има сигнализация. Тук стигаме до другата страна и виждаме, че сигнализация няма, което прави пресичането опасно. И цялото Ти, върнах се. Познахме го е тапанар, рязан. Еми да, нормално, нали все пак аз го такова. Да. Реби. Да мири. Добре. Брата, кое те познаваме от каунт, това даде 800 XP, брат. Ти 800 XP много силно XP, брат. Скоро стават работите, брат ми. Аре бе, кобра, дай реди бе, мой. Тере, знам се. Не знам се. Днес пък ти казвам дай реди бе, брат, ще ми Ще момчето да. твърди. Защото не се чуваш, също ми се чува, че... Той какво го слуша, що сме него, бе, брат. Разбира се. Какво не слушаш? Как ще вземете, бе? Да пефанера го сменяме вече, ма някакви може да ми пиза. Няма... Дърва. Има кока в ръката. Апа, да, коко. Ще е коко. Да, 5. Гледал и око му. Няма Monkey Hand. Окей, Бен. Значи или карти, или вудо. Картите не ги знам къде са дойки. Картите всъщност са долу. Тере, че... Има Уиджа, има Уиджа. Аре се разговаряме с мистер Дух. Ето горе. Оу, пардя! Кобра сгъваш. Ще мириш. Да, какво? Къде че? Аре, бе, те го ебани му. Ме бе, аре бе, кобра бе. Ето къде? Окей, тенк. Какво да питам манечета? Къде си? What? Вот. Не ми да, Миск. Information, where are they? Б. Батрум. Не бе, Бас. basement. Бе. Мен. Да. Are you friendly го пита или там? Не да знам как работи и учета. Чего? Говори с всеки. Намерих стаята, това е малката Отвори стая. още. А. С. Is excellent. Добре, казах му goodbye. Почва да хънтва, между другото, пазете. Но къде ще се пазна? Рязам се. Долу мазето, кобра, дай се. Окей, вземат си. Абе, бат, като се чуеш. Брат, че съм музика и то от песента пранеки.
И не мога да разбера дали духа. Оу, брат ми. Към това ли Какво пак? стана? Брат ми, EMF5. Дале? Това си е най-голямото острие. А каза ли Черно. goodbye? Да, казах. Бой, братка, EMF-а гърми от. Направо повече ми трябва. EMF-ът като ме на 5 казах го бе. Голям брат, значи това. Има такъв ризинг, ме явище. Чуете ли? Другата камера. Другата Кой да камера дам не другата? знам къде. Дай ми я на мене. Няма да пременя, че ето. Дроп. Ей, тос. Оп. Fingerprints. Окей, чакай. Опа, Кое това беше снеме. Снеме. Добре, като цяло трябва да са Какво имаш освен... име? fingerprints. Окей. Thank you. Значи на Fingerprints е ултравайрат, нали? Да. Да, Finger, да. Кърки. Тънко. Копеле, не ме намери! Яш ми хуя! Саша в кубър са? Не бе. Аз съм тебе, тигър. И Саша. Спря ли да към твоя, да? Не, към още. Сайнето ти много пада, вече спря. Ти отвънка ли си начали? Малко да. Аз съм подредил камерите. Отвори вратата. This rat is perfectly healthy. Put him in a bath of water and he finds his way to safety every time. Now, look at this guy. What he's been eating is the equivalent Оп, of an дот, има дот. Окей, доц. Чай сега, какво е? EMF, дот? Горе, да. окей. Гори. Дядото гори. It killed my teammate, we shall leave. Окей, ма не, че е. Брат, 8, вече 17к. Само аз. Какво? Роки, комплект. 17 съм. Аз съм... Сещаш се това видео, няма мангала, дето има една циганка, където вика циганката. Роки, стига бе, Роки. Сещаш се? Съм Аз съм левел 16. Брат, още малко и Още малко, да. Кобрата много ли става, брат? кобрата е Ами останала. нищо. Абе, Кобрата къстан, нищо е шмладва ми на него просто. да. Аз защото повечето пъти умирах този. Повечето пъти ти всяка игра я умира, брат, стига. Няма лошо, брат, няма лошо. Ще се научиш някой ден да играеш. Не, нищо е важно, е споки, че не е толкова. Да. Да. Абе, какво ще стане ако пуснем на най-трудното, бе? Ще ме бей за една секунда. Аре, на прома. Аре, Не, аз това. не че Той то е не просто трябва да като сме... влезеш, брат. Буквално ще изгубим всичко. Не е ли по-корне там нещо? Защото мисля, че са 4 там. Кобра, реди, Окей.
Слезе Good boy, нас. good boy, who is a good boy? Няма съм бедбой. Не, ти си good boy, да. Но вече ще виж. Виж. Music, no. Няма. Window, no. Пуснах токи. Monkey Candy? No. Ouija, no. Yes, бе, брат. Yes, бе, брат ми. Hello, hello, pretty good, bro. Какво стана? Снимай Ник. Чакай. Карти. Добре, елати горе да ги тегнем тогава. Тегнем чък. Всеки един тегне по една карта. Окей. Вие да отворите? Няма някакъв пранкер. Отегна карта, всяка карта. Отгоре ще види. Добре. Въртя първи аз. Давай. Thank you. Уил Форчан. Как се тегля? Десен бутон. Казвай който се пада. 5. Окей, дай. Сега ще умра. Не. Че съм го... Good А, play. Ники, Almost ако every гледай, day. I can't Гледай, say it's my да не е favorite глед. game. Окей, десен бутон. The Tower. окей, дай пак хвърля. Ето. Yeah. Уил Форчан пак. Пак ля. Сега пак ще ми се падне, да. Нали? Yeah. Ма ако трябва да се пътни са нещо. The Devil. Добре. I don't play Yeah, GTA. Окей. Дай Ник. I don't play GTA. The Hermit или The Hermit. Окей, дропне. The Tower. I played Call of Duty when it was actually popular. България. Пак The Devil. О, брат. Добре. Ако Не, е- не към това, не към това. Добре, те изрева, умря. We're from България. А, другите от... Това ли е стат? Това е моя стат, не знам ли. Тук е май, да. Тук се яви няколко пъти, да. The Hermit. Нямам сайници. Какво правим сега? Не знам Защо? дали беше тази стаята, бе, брат. Да, и аз това. Където има другата сенсор. Добре, знаете ли Yeah. какво оставам тук нещата и просто бягам. Да, Кой аз? бягам. Бягам, защото така. Ма къде ще бягате ето? Просто тръгвам. Не, че кой ще е тук. Един приятел. Твою мат. И аз вземи такова. Вземи камера. Аз ли? Аз взех камерка. Аз ще взема с трипола даже. Да. Ама не мисля, че това... Опа. Ама не мисля, че това е... Не мисля, че това е стат, всъщност. Мито. Ма не, яви се в тази стая, брат. Охо, ето къде. Къде е? Окей. В художническата. Да. Пак ли там? Да. Ма има ли MF5 или? Не. Окей. Има и МФ, ама не е 5. Окей. Опа! Аре, бе, какво ли бе, брат? Не, мен ме уби, брат. Тъпото... Това тъпо радио, брат. Това тъпо радио, повече не ме пеня, говоря за това. Добре. Добре, я снимай нашия приятел. Трупа на нашия приятел. Няма, аз ще малко ще го уважа. Дай камерата, аз не го хвържа. Мече, те малко сте да в коридора. Там се чакай. Брат, как ще умреш, бе? Брат, 100 пъти ма някак. Ето също снимай си го. Къде стримваш, мангал? Твичи. Кики. Я вземи това. Термометъра. Кое? Хънфа, да. Защо не ми да... Отвори вратите, какво правиш? Брасач?
Острие, Пръстач. Бърсе. Бърсе. Опа, сега ще умре. Сашо! Кобра, Прас, давай имаме направо. чай сега, не кобра. Не знам кобра. Аз съм сложил доц, като цяло вижда доц. Я кобра, я виж за доц. Окей. И виж за фингърпринтс, брат, виж за фингърпринтс. Да, Къде не ще съм сега окей. ти от фингърпринтса не е така, фингърпринтса е долу в мазата. А, Долу в мазата Окей. Не бе са доста, ще открих. Нали. е доц се от буса се гледа. То вие не можете ли то само аз? Не, само ти е така, ето го, долу на измета. Ето го тук е до Кънфа. До джагите е така долу е, до джагите е, май. Дама. Бай, кобра, идва, бе, кобрата е умрел. Пишете ти някой, брат. Бай, кобрата го задушават. Аз пиша Дели нещо си там, брат. Дели Дегаст. Газ, аз го пиша доста. Защото беше пак такъв бърз. Да. Дали газ, гели газ. Ашванг. Аслан. Я шванг. Еми, печелим 27 кинта спечелих аз. Много силно е това. Ти колко спечеля? 27 аз. Ева, та брат. Картин мивки е... Картиер. Неки портиер дай ли? Окей. После добавят тия. За годината е много бързо. Аз ако не бях умирал, може да стане малко работа. Ма аз няма горе по работа, не ме бе. Не, кобрата. Добре, ще Не, ама той говоря. не се гледа направо това, той няма да разбере дали е говорил или няма да. Виж се, ти си само малко. Да, добре. Няма, Виж, 100 пъти не се знам. направиш. И кинола ще не е за тебе, има Music Box. Къде е че? Преследва? Ще го направя. О, виж, Кънфа. Ще го примамя, защото са приятели. Бей! Кобрата. Убилите? Да, Ще го примамя. Добре, това маниката му е дали го хвърляш на земята, значи. Извиняй, кобра. Другия път аз ще го който искаш. Мерси да разбирач. Тук вдига на едно, ама. Ма някакъв... Дартак беше, острие беше. Тук, това е стат. Месар някакъв, като месар. Касатена беше. С... Брат, камерата се е пъгнала, не мога да въртя. С мачето. Не, с сатър беше. I did not task anything, dude. Or girl, I don't know. Вземам Spirit Box. Окей, Сергей. Кобрата как умря? После от... Да, после стигах след него и той 1 метър бях след него и вече. Окей. Имаме Почна Spirit. да. I'm from Bulgaria. Like I told you. Dots. Nice to meet you too. Брат, тъпата камера. Да го поставя на земята, защото нищо не прави. Е така е по-добре. Окей, момент. Има ли... I don't know. To be honest, I don't know. I don't stream very often. Къде е тема? Къде са? Аз тема ван. Има Ghost Orb, или... не знам. Да, има Ghost Orb. Не,
Има Дали ще спирит, преминава? има и гост. Ами не знам. Сега ще видим. Hobbies. I don't know. Jerking off, maybe. Yeah, for sure. Fishing. Sometimes. Що ти е заключен профил, брат? Не знам. Оп, нещо са такова. Нещо светна, ама не знам какво. Ghost Star, You do art? That's cool. Да fuck е това? Нещо Изгаси, изгоря, брат. изгаси. Да. I'm not interested, actually. Е само Hello. американците гледат също. Не знам. Може да си интернационален стример. Може да. Такова. България. Така ти скажеш канал ти, къде го пратите В това. А, Nice, we are neighbors. Реконс? No. Sorry. Брат, нещо светна. Не ме занимава го търся, брат. Имам само Ghost Turbo. Бургас. I knew. Някакъв грък ме... Оп, путна камерата. Елот. В майката. Брат, нищо няма Me тя too, камера. actually. Сега така, затъмнил. Май. Така, перфектно. Затънкнел. Кое? Затъмнил, да. Няма райтинг. Има фризинг. Не, няма фризинг. Няма фризинг. Критикал. Я иду в Discord. Опа, мина, брат. Има Виж видео. такова ли? Виж. Има доци ли? Брат, направо. Лад, виж видеоката. Ами, сподели. Че? Упс. Брат, почти съм сигурен. Има и такова, брат. Доц. Вече. Да. Нали? Това е Виж, Ghost Orb. Orb, гледай се. Виж, не, гледай се. Да, има доци. На Окей. Доц. Значи, Друго има ли? Spirit, Ghost и доци. И окей. Да, явно да, не знам. Чай, Ghostwriting ли? Кой къде ти спирит? Има Spirit Box, А, Ghost да, Orb и доци. Милкайк. Мяу. Мяу. Жената Юкайк. Брат, значи. Че митко. Yes, no, yes. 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 18. 999, брат. Nice. Това е още един Колко левел, е? брат. Още едно познаване ми трябва. 999, брат. Беше бе.
Яшен Бенимяне. Яшен Бенимяне. Оп, левел 17. Ево, табатка. Вече сме матчинг. Това е Headgear за по-сърса нещо ли? Да, той е като камера, само че Като какво ти е? седи на главата. Някой да сяда, само един дават ни камера и Чай. да сяда други работи. Окей. Аз забравих чак. да Аз- ядвам, аз забравих Кобра, да аз съм ти ядвам. добавил, аз съм те яднал кобра. Иди сядай. Кой искаш сядна? Махни си тя работа, аз ще ги купя. Не, аз се... Махни си камерата, аз ще добавя камера, махни. Окей. Кой? Аз се махнах. Май също е там. Кой. Ти си бе, брат. Ти От се камера, така. от камера. Бе, аз съм добавил камера, аз съм се добавил камера, фенерче, Хайде, санити и това е. И колко те крият също сега. Трима, двама. Ключи. ти някакви Апа, ключи, не да не заключи. Има някакъв грък, има някаква американка, където ме пита за Дискорда. Ама... Това е. Не. Защото Дискорда ще ми се напълни с... Тролжан. Строуджан да бе, брат. Не знам, вируса ли с такова нещо. Да ти го хакне. Кое? За какво казваш, че няма да го приемаш, смисъл нещо не ти го хакне ли там? Не. Ето не мога да ми го хакнат само в името, брат. Доколкото съм. Не може. Тук Да, има има ли камък. такова? Има ли... Кое има? Ама, така, там мечешката ръка, та вашата му. Мечката ръка, маник. В Да, зарисуването. имам. По принцип имам, да. Мечката ръка, маник. Няма да я ползвам аз. Окей, айде, аз... Кобра, ти ще я ползваш. Не, аз не знам какво става така, брат, да я знам. Какъв е този Коко Маняка 21? Окей, Бен, чао. Си гей! Тя да я сама. Ей, забрахте последно му. Ха-ха, Аз че е си канал. гей! Настрахна, не? Не. Кобра. Взимай ръката, ти си човека, Кобра. Не ми се предка да ти правиш себе ще взимай. Опа, намерихме стаята между другото. Ето, няма смисъл, ето е стаята. Не, дай на кобрата да се ползва. Ето е, метна възглавницата. Сигурен се, че е та. Ето да, Брат, аз съм някакво do you have friends in черни връх. За някакво what the fuck. Купаеш ли сам? Не. Аз просто помислих за един приятел от Бургас. Има някакъв гръгъл в стрима. Да, крик. Не, казах грък, чакай, ти сега ми сложиш думи в устата, казах грък. Не крик. Как гръг? Не, ти казах крик. Как гръг? Грик. Кобра, бегай. Кобра, ти в момента какво правиш? С играта ли с ръката ли се да играеш? Ой, те се игра с ръката, да? Кобра, ти даже знаеш колко го питаш, Кобра, ослепя ли? Те толкова се оплаши, че просто си глътне езика. Бой, класа... Много интересен пранк, елата, брат, елата. Това ли ти е профила като цяло, или? Не, другия ми е брат, не помня откъде съм се огнал. Не помня с кой брат, в момента ми да се огна в някакви акаунти, ама са някакви изпардели. Никога не съм ги ползвал. Тук има... да, няма че. Ипс. Слагам доци. Мина между другото. Чули го? Ти ли го направи той? Него? Не съм. Има. Getaway каза. То ще няма да е френдли, брат. Той е Роберто. Защото каза Getaway. Брат! Първо трябваше да прочиташ вънното име, брат.
Бе, гледам гей си, брат. Бе, Остай... това е много добър детайл, брат, деца го измисли левелата, брат. Какъв детайл? Брат, бях сложил EMF-а до вратата долу и не можеше да се затвори вратата, защото EMF-а пречеше все едно да се затвори. Добре. Тресе камерата нещо. Не, бе, не търся. Тресе. Ако почна да хънтва кобрата, умира. Да. И сме сигурни, че тази става, така ли? Каца имаш Spirit Box, да. Okay. Пак трябва да ходя до банката, картата няма. Какво става, попи? Попи, ти мафия ли си, бе? Хънтва. Ghost Orb. Hunting Ghost, не Hunting Ghost. Не се бори камерата. Не, има и Ghost Orb. Има не. Да, има. Кобрата дали ще умре. Да. Ghost Orb сигурен си. Да, бе, то даже сега се вижда. Ето тук Кобрата е още е. Tactus. We've seen Ghost Orbs. Кобрата още е жив. Може просто да се е явил смисъл. Не бе, хантваше. Да, не знам. Спекулации, брат. Кобрата може да се е скрил. В смисъл, кобрата може да е скрил. Не бе, седи просто в средата на стаята. Реално аура фарми срещу това. Срещу шибаняк дух. Има ли райтинг или? Бе. Къде си е шматка? Аз ли? Fingerprints. О, найс. Не може да тръгнем заради никой. О, да. My wish came true, but at what cost? Формус. Кормус. Да. Но хубаво се чакам да умре никто. Да. Той му е паднал санитето новата и 6, сега ще го пънем енергия. 5. 1. Дали ще почна да го кънтва. Добре, отхвърли се. На две моя в момента активността. Гледа ли много Spider-Man, бе? Давам. И? Як ли? Много як, брат. Не е лош, не е лош. Кеф има. Кое? Одисея, гледа ли го? Одисей. Тук съм. Да. Кобра излезе бързо познах. Одисей или Obsession? Одисей. Не. Ма кой си? Одисей не съм, обаче гледах Obsession. Ма кой е такова дух? Излезе. Ще ти кажем. Кормус. Излязох. Кормус е, да. Че е корм. Брат, Чуле ме, рак. Одисей, гледай го. Гледай го, брат. Одисей е много добър, брат. Ама къде да го гледам? Брат, от филми Зип го има. На Вече какво? като цяло всеки сайт горе-долу го има. Бе, брат, искаш да ти разказвам какво стана въпрос? Не, аз ще го гледам. Много Тако, много яко. аз гледах Obsession, брат. Къде това за какво? Брат, много насран филм. За това някакъв маняк харесва едно момиче. Да мимик, брат. Да мимик. Да. Как бе? Добре, важното е, че всичките Не сме оцеляха. изгубрите сега, да. Да. Брат, много насран филм, не ме изкефи мене лично.
за някакво момче харесва момиче, нали? Работят на едно и също място, ама той няма топките да я пита да излезат, нали, на среща. То ли е? Да, Не го пиша, Да, нали? и после купува някакъв буквално Да, аз го гледах това. нещо за желание, братле. Да, Чупи една го като... и пожела си го и тази става луда по него, разбираш. И е готова да убива. Даже убива. Мгм. Някаква Но при негова двамата приятелка, човек. приятелите, да. Много И насрам това филм. Е от тази година. А? Да, Е от тази година. Да, много насрам филм, брат. Гледай го за безплатно, ама не си заслужава парите, човек. М. Пипър е. Брат, ще е Одисея, брат, много як филм. Много... Брат, загатвам само малко. Брат, то с Одисей, нали, той е в някакво, нали, селище, където там е крал и, нали, казва на жена му, ти има син. И казва, нали, жена му да се ожени, когато сина му стане на 18. И заминава да се бие в Троя, нали, там. Битките. Да, и е с Никидери. И Окей. брат, нали, скриват се в коня и завземат това, завземат Троя, брат. В смисъл, избиват, ама нарушават правилото на Зевс, брат. Ага. Закона на Зевс, а пък той е, нали, смисъл да ни убиваш и така, брат. Все, брат, Специално защото рекорд. да, защото другите хора, брат, все едно може да са скрити богове. Аха. И брат, нарушават всички правила, брат. Режат главите там на някакъв друг бог, в смисъл на някаква статуя на друг бог му режат главата на статуята. Буквално са гаврят, брат, избиват хората и нали вече трябва да тръгват. И взимат провизии, те са 3 кораба. Два едни по-малки и един голям. И минават, брат, и първо стигат до един остров, Това е стаята, май. Къде? Къде? Тук Художествено. тук има дъх, брат. Или то е зима. А то е зима, опа. Има дъх. Има. Окей, че. Без искаме намериха, бойс. Ай. Кой начин е Брат. тук? Стига до YMF5. Че да вземат. И брат, нали, тръгват. И то с Агамемнум се разделят. Агамемнум е такъв мега лудия маняк и се разделят им са пътищата. Едните тръгват на друга страна, другите на друга. И целта им е, нали, да отидат на първия остров, нали, който намерят и там да намерят храна и така от остров на остров да отидат все едно. Ама те не се страхуват, защото, нали, това е най-голямата армия, брат, дето са покровили цяла Троя. И изобщо не ги е бе. Брат, той между другото фризинга е навсякъде. Да, В да. смисъл, той е зима. То няма фризинг, то Вземете е... спирит бокса. И брат, отиват на един остров, намират го, ама са някакви такива вече гладни са, брат, не издържат. И намират една овца и, нали, казват да не я нападат, защото те вървят по стада, брат. И, нали, това овцата ги води до някаква пещера, дед вътре имаше сирене, брат. И, нали, си мислят, че ще има някой друг човек там. И се оказа, че това е пещера на циклоп. И Той циклопа е огромен, брат. Половината измират, брат. Той направо ги им ядеше глави, ама той нямаше намерение да ги убива, брат. В смисъл, той просто си мисли, че са някакви натрапници такива. И нападна ги. И изяде бая, брат. Ники излез така. Те само. И такова, брат. Тръгна да изядат там някакви маняци и на другия ден, нали, сутринта целта им беше да изпалят с това. Да изпалят с овцете само, като ги изкарват да пасат, да провлачат, нали, долу и пак ги хвана, брат. И на същата вечер, нали, решават, нали, че го таковат. Ще му изгорят окото само да не му е да вижда. Мгм. И затваря това, брат. В смисъл, затваря там очите и тръгва да спи този маняк. И точно като заспива, ние нажижават една много така, някаква пръчка, нажижават една пръчка и го таковат. Нажижават една пръчка и му пробиват окото и, нали, то се клопа, почва да реве, нали, такова и вика, нали, сега... Казва, нали, че баща му е Посейдон и че ще ги проклина, нали, за 10 години и наистина и става, брат. Значи отиват на един друг остров, там се бед пък с едни огромни такива метални хора, брат. Буквално са като някакви джуджета в сравнение с уния големите. И той чупи двата кораба, чупи и остава само най-големия и много от хората измират, брат. И стигат до един друг остров и се разделят, нали, то с Одисей отива отделно, а пък неговите хора отиват да проверят една къща и, нали, в тази къща се оказва, нали, че има една жена.
И тази жена, нали, седи си такова. Нещо събори камерата, май. Не, нищо не се върви камерата, тига. И вика, нали, приветства ги такова, даде им храна да ядат. И уния почнаха да ядат като прасета, брат, нега неуважителните такова. И в същото време то с Одисей отива и убива някакъв елен, някаква сърна. И тя тази сърната, брат, нали, убива и тя пада в същото време. Той отива, нали, да я вземе с едно. И отива до нея и вижда, че има умрял мъж. И оттам вече разбира, че нещо не е наред. И в същото време, като го разбира това, оная жена беше превърнала всичките в прасета, защото бяха като прасета, буквално храниха се като прасета. И ги превърна в прасета и, нали, той помоли. Това и се оказа, че тази е богиня. И помоли богинята, нали, да го съветва, нали, какво да направи. И оня му казва, нали, да отиде в Ада Село, да отиде при този, как се казва, бога Луцифер. на Ада там. Не, какъв Луцифер е, мане. Де, аз знам. Гръцката митология е Луцифер, мане. При Хадес. Ага. И там да направят жертвоприношение, нали, да отрежат двете глави на едно агне, брат, да отрежат главите на две агнета, да им отрежат главата и да напълнят кръв в някаква паница и оттам неговите хора, деца умрели в битката, ще му кажат, нали, какво да прави. И то с Агамемнон се оказа, че го убива жена му, брат. Направо връща се точно, нали, от битката, връща се и жена му прирязва гърлото буквално. Защото той за жертвоприношение дава дъщеря му, малката му дъщеря. Хвърли Да. нещо, между другото, ама не видях какво беше. То Брат, няма много як. Продължава, Брат, брат. трябва да гледате- Много луди работи. Трябва да гледате... Буквално името му е Танка, човек. Гледали ли сте, брат, Тенет? Как? Много як. Тенет. Не. Брат, майка ми, аз оня ден го гледах, аз мисля оня ден тръгна да го гледам и майка ми днеска го изгледа. Йо, Така че фризинг, не- бос. Окей. Влизам. Никол каза. Брат, то с Тенет е много як. В смисъл, майка ми така казва, че е много як. Брат, буквално си едно се смесва бъдещето и настоящето и миналото. Има така Уича. Има дъската ми. Да, тук в мазето. В този. Яко, дай, змия и питай, дай аз ще го питам всъщност. Или някой друг да пита, да даде инфо си едно. Ако искате, ще я дам нещо ли? Евиденс да такова. И аз Че те кое е само. в къщата, кое е? Spirit Box имаш ли? Няма. Ще я взема тако. Аз, брат, наскоро бях гледал един филм Das Tiger. В превод The Tank. Where's the bone? Master bedroom. И той е някакъв трилър, брат. Смисъл, О, това брат. Убивам. Извинявам се. Убили там? да. Не, извинявам се. Защо? Запали се просто. Просто запали уиджета, брат. А. Питай го последен въпрос. Такова. Той е трилър, братле, не е страшен, по-скоро си играе с нервите ти, братле. Разправя се за един екипаж от Втората световна война. Как мозъка им си играе с тях. Добре, И спокойно. Спокойно. Да. Добре, бърз е, ма спокойно. Спокойно. Някой сън съм. Аре, бягай, бе. Чай, изгони го. Не съм го изгонил. Оп. Кобра, добре Някой дошъл в клуба. Да. Добре, Добре дошъл. дошъл в клуба, брат. И сега дошъл. Сега дошъл. Да, сега дошъл. Спирит. Какво трябва да няма? Всъщност не знам дали няма, ама... Не, няма. Да гледам ли камерата малко? Давай, то трябва Ghost Orb да зачерваме, Ghost Writing да зачерваме, Spirit Box да зачерваме, то няма Spirit Box. Зачерваме. Ще гледам тая, брат. Премина. И защо? Много минава през дърдата, брат. Дали бехам пътува с Юрген?
влезна между другото, ще махнат ми, да. Не знам, маня, че да, те пише някой. За мен остават Они и Шейд. Гостър не трябва, трябва Доц. То няма доц. Ще видим, той не се знае, бе, ще видим този Они дали е някакъв странжлив. Oni are more much attractive. List were nearby will drain their sanity faster when manifesting weakness. Oni disappears less often while hunting their prey. Тоест, disappearваш или? Не. Не. Може да бъде Они. Да, чай да Они. Они... да, аз ти казах Они, бе, аз сега четах за Они, бе. Чай да Shade. Они и Shade. Ма то нямаше доц, брат. И Ghostwriting няма. Джин може би. Няма гост. Shades are much harder to find. Файнч. The ghost will not enter a hunt if there are people nearby, не е Shade. Може би е Джин. Чин. Jin will travel at faster speed if Да. become is far away. Даже хънт в момента. Weakness, turning all the location power source will prevent Jin from using the ability. I say it's a Jin and we get the fuck out. Окей, fuck out. Fuck off. Аз. Аз Аз хубаво. гласувам с Джин. Ей, сега едвам, бойс. Lusky is gonna win Познаш ли го, е? Джин ли е? Че? Да, е Jin. Ни. Балата, брат. Какво че знам? Да. Добре, дай да добавим новите пенери. Я не То го бе, добър бе, си, бе, че... бе. Я Какво го ще добър... добавят? Не могат да добавят, те са по 3 пенери, бе, брат. Колко? Апгрейда ми е 3К. Добре. Апгрейднах ги, вече нямам пари, брат. Един колко е? Апгрейднах. Пак е $30, просто трябва да платиш 4К да го апгрейднеш. Аха, Оставям с $1000, брат. Ма ще ядна, купувам някакви работи. То ви го ще спрете. Няма да е скоро. Това е сайницата, брат. Защото аз се тая да спра, че ми седе такова. Да. Хубаво, аз като цяло се тази ще се скъпя, брат. Ако искате по-късно ще играем път. Хубаво. В смисъл, Counter-Strike беше. Да. Хубаво. What? Мозъците да Какво стана? отпочнат. Вижте, буквално мога да една... Махнете си фенерите. Не, аз нямам фенер. Добре, аз махнете. И аз го махна. Че? Добре, хубаво. Аднах то новия EMF Добре. и новото UV аднах. Уве. Еф. Какво е един апгрейд е по колко? 3К? 3К струва, да. С $1000 съм. Много малко е. Добре, готови сме като цяло. Айде. Новите фенери, брат. Да, и за каква... За И какъв новото чеп ще UV. става? Сила, брат, много сила. модерни. Сила. Сила. Много ми е Сила интересно и най-силните колко ще са, брат. Най-силно сигурно 50 как го апгрейднеш само. Да. То фенера свети мая, кой ще кажете? Той ювето свети, брат. Огледално. Luigi, no. Monkey, no, maybe? Карти, Maybe. yes. Къде е карти? Къдо? Че? Архив? Ти ми ги направо. Чакай. Дай Ето. горе в хола, ще ги такваме. Окей. Викам, брат, и 3К да се яднеш фенера и тия викам ти отси, как ще даш по 3К, брат.
Новия EMF малко твърди, между другото, мисля, че стария е по-добър, ама той ги хваща по-хубаво. Така ли? Ми, трябва да ви го малко празно. Да тегля карта или не? Дайте ги. Окей, първата. Казвай The Wheel of Turn, The Wheel нещо of такова. The Wheel of нещо си. Да, той е на мене. The Tower. Окей. Drop. Thank you. The Wheel of Fortune. The Wheel of Fortune. Това Фенер, брат, има голяма разлика. The Tower. The Devil. Не кънтва, не кънтва. Да. После му е тук Яви се. мярката, ли? Не знам. Не, тук е 20 градуса. Кът. Колко е EMF? Двойка. Я така отвори. Никой там ли има място в хола или? Тук е, да. Окей. Нови EMF манек. Тук, значи е тук, така ли? Да. The Tower. Карта. Ще се цъкам с картата, брат. The Sun. На full science, между другото. The High Priest, нещо си там. Окей. Не трябваше, ако беше умрял, можеш да ги ползваш да съживиш някакви. Кара. Нищо. Не знам дали е тук, Добре. брат, смисъл... Тук е Тук е 15... спешно. Тук е 20 градуса, ама все пак е 20 градуса. Добре, дайте да проверим така цяло, дай други сте да видим. Не, тук не е тази стоя. Някъде ще отвори врата. Да, е тук на това. Стой. Охо. Вие ли затворихте? Не. Не, Дор му Добре, сега ще уведат разте. на камерата. Стой. Ела да снимаш кобра. Къде? С UV лампата, ли? Да. Окей, че? Не, между другото, няма фингърпринтс. Окей. Object Round, да, от тук хвърли обект. Това не. Е така, ма не е на червено. Това е някакво Б. Така. Кое? И кой е метър? Има MF, или? Не, няма. Това Нещо става някакви пукна, не? да, някой пукна. Не, яви се. Четворка. На колко? 4. Тут е свирнята. Къде е поса другата, ли това? Че е другата камера? На колко е? Три. Лад, мисля, че мина манец. Я излез, кобра, излез. Дай само Окей. хамер. Мисля, че мина, клипна го да видим пак. Това трябва да го преместим после. Окей. Ооо. Ха! Ете не, ако става. Някой май умре. Спря, maybe. Не знам също. Има ли активити? Също така. На колко е? На 10 е в момента. Какво още? Да, чус. Да, хънтва. Още хантваник. Окей, аз стоя на място. Това ще е някакъв стремешлив май.
Сега ако мине тук, той ще ми светне на вратата. Още хънтва. М. Бутнал едната камера. Дай, Ники, ела да оправим. Окей. Ще го взема това едно. Аз го взех. Окей. Да го поставя на тази вратата, дето е. Да. Окей. Коя Пише. камера е бутнал? Пише, да, има такова гострайтинг, да. Ники, аз му пре камерата. Коя е камерата? Тя Сашо, къде е? коя камера е бутнал? Има доц. Тази видео е едно. Оправих ли? Оу. Не. Май хънтва. Hunting Ghost. Някой май умре. Не. Все още не. Браснар? Ники, бе. Има доц. Име! Никито го закачи. Аз шмата. Карай, Ники. Кой има? Слушай се, брат. Има доц, има и ghostwriting. Дъц. Ghostwriting. Ще е някакъв... Съдра ще в Браснар. Какво трябва да проверим? За такова. За фрейзинг, може би, не знам. Spirit Box проверихме ли? Май не сме. О, взех го. До нулата, ама не баш под нулата. Yes. Само с един човек ли говори? Не знам. Се подготвя да бегам. Ники, стои тук в стаята да ми кажеш дали към това. В надето. Окей. Че е? Мисля, че има Spirit Box. Ти чуля? Стой. Аз минах през това. Тих, не. Я дръпни се малко тогава. Брат, чу са нещо е. Какво хвърля? Чуваш ли някой? Минал е. Да. Ако има, ако има. Не. Нищо. Не. Я. Има фризинг. Окей, аз фанк. Трябва да пиша фризинг. Чакай да запиша. Аз фанк. И аз написах Асван. И аз написах. Аз забравих да го почертая, брат. Проблем ли е? Да, трябва да те впръкчи. Окей, на сега ще спра такова да хапне. Аз дефни съм направил, аз ще се къпя. Хубаво. Направо после контра, а? Да, хубаво. Ако Окей. се съберем хора за контра, много добре. Айде. Айде, сега дефкам се. Айде. Късте такова